más con los jueces de la TAM, más con los clientes de la TAM, una idea, una idea. Manche, mínimo con la TAM. Иван Карминете, ще им трябва, елате на Сантечица малко, особено следващото полиграфия, ще трябва много метраж. Готов, аз може да го гледам отпред това нещо. Много държа ви. Има тук диджей. 60-те години, Кабаре Клуб, Нью Йорк.